Ще направя видеоклип на Агарио. О, да, ела ми тук. Сега влизам, ако бъда свирам клипа. Не интересува. Сега имам 3 опита. Нещо? Да. Пачу малмани. Пак той започна с неговите песни. Майко мила. Който е първият на мен ми е Я. На мен първият ми е ЕА. ЕА, вторият ми тъпо. Първият ти е кой? ЕА, а вторият ми е ТК. Вторият ми е Джамбо. Не му казвайте. Какво да... Джамбо ли ти е? Моля те, кажи ми, за трябва да сме заедно. Моля те. Айде. Не му казвайте, сериозно ви казвам. Изет. Лази сма. Винаги се казва молята, разбрали? Да, той ма излага. Не си не се казва молята си. Аз съм голям. Нещо го излага. И аз по-голям. Да, Балю, аз бях като теб. Знай и моля те, за това не ме изяждай. Аз съм кажа, такова тъпо нещо ли ти? Да, Балю е на трето. А? Да, Балю, ето това тук, чесък този е на трето място. Как? Как са такви малки? Мале, помощ! Манс, елато, т.е. Джина, както ти се О, казваш. леле, майко. Не знам Майко как точно. мила. Мале мила. Мале мила. Остави ме, моля те. Ти. О, благодаря. Още. Не мога още. Баба! Защо? Баба! Как казва? Сериозно. Два опита ми станаха. Айде, моля те сега. Дай! Пълен газ да взема няколко. Не. Не надам. Не се спейсвайте. Бата Луиджи, ма. Не. Бягай от мене! Сериозно. Помощ. Да, Балю, още за трето място, браво. Не ме изяждай. Не ме изяждай. Изядоха го. Шаник. Джикитайски. Не ме изяждай, джикитайски. Ако се кръстил джикитайски. Джикитайски. Help me, my friend. W. Пумба ме изяде! Май оригиналният, Пумба. Още един опит имам. Не. Сериозно. Не се случва, Уизет. Още един опит имам. Това... Той се спълна там, където трябва да се. Да. Още един опит имам. Това ми е последния опит. Сега ще... Византиум. Хрисантимуто. Хрисантиму. Това е един магазин. Не. Къш. Моля, може ли на мен една точка? Браво, ти успя. Може ли на мен една точка? Да, Може ли на мен една точка? Лукаси! Как ме изяде Лукаси? Той беше по-малък от мен. Византиум. Стефи убия всичките. О, да. Не знам те побеждава ли сега. След като когато се превзела. Умрях много бързо. Ти не знаеш аз какво се кръсти. Какво? Диамант. Даймонд.
Диамонт, така се пише, бе. Мисля, че някак така се пише. Даймонд. Да, Даймонд, така се пише. W, ти си на второ, браво, дай. Аз написах диамант. Искам малко W. Не. О, да искам. Чела се слизаш с мен. Ела ти ми тука. Аз съм Византи. Ако бях по-голям, щях да изяме А. Мам. Не беше ли на първо място? Да, това ма е друга я. Ей, Византия! Хей, това мисля, че съм от ней, да! Изящите са. Не. И убиха на и двамата. Аз съм 132 точки. Византия, да си помогне. Браво, не, Къде си, мой приятел? Това ми беше единствения опит. Благодаря ви, че бяхте с мен.